Не знам дали има нужда да се убеждаваме, че има неравенство в България. Това се наблюдава по начина, по който хората изглеждат, възможности, които имат. Неравенството в България се появи много силно преди 25 години, но то съществуваше и преди това. По принцип хората никога не са били равни, но така нареченото братство, равенство, свобода, т.е. равенството в модела, от модела на социализма, катастрофира и по никакъв начин не можа да бъде продължено след 1990 година. Най-известният вид неравенство в пазарната икономика е неравенството в доходите, в средствата, в парите, с които хората разполагат. Но зад него в развитите общества се крият много други видове неравенства. Например, неравенството, които разбира се са свързани също с парите, но които съществуват и самостоятелно, имат и просто усилват действието на бедността. В България почти няма средна класа, според мен. Или са крайно бедни хората, или имат прекалено много възможности. Лошото е, че всъщност средната класа издържа останалите две. Нали, смисъл, тя е основната, която работи най-вече и се грижи другите две да имат съответните блага. Това неравенство, което е битовото неравенство, че някой е по-беден, друг е по-богат, е последица от съвсем такива вътрешни дълбоки принципи. Поради липса на възможност хората да се развият, да се образоват. Ние сега живеем в някаква много голяма вторична неграмотност. Ами то се получава един омагьосан кръг, особено ако помислим за гетото, в което децата се раждат в една среда, която попиват един модел на живот, усвояват и е нормално да живеят като техните родители. В този смисъл, да, бедните родители раждат и възпитават бедни деца много често. В образованието има един равен старт. Мисъл, всеки има право на образование. Факт е, че тези, които са с повече доходи, имат възможност учениците да ги пращат на допълнителни курсове. Дори в нашето училище, да, то е много известно, но има и ученици, които не са с толкова висок социален статус. Произлизат от бедни семейства, ние помагаме им с столово хранене, което е за тях безплатно, за да се подобри социалния им статус. Има групи, които са маргинализирани и това са някои етноси, ромите, например. И тук, освен държавата, мисля, че обществото като цяло е отговорно, защото ние изграждаме определени стереотипи и смятаме, че на някои групи мястото им е встрани от обществото. В момента живеем на пенсия, която е в размер на 300 лева с чуждата помощ. И двамата взимаме по 300 лева. Колкото да си така да живееш наистина на минимума. Аз съм завършил бакалавър в университет за национално и световно стопанство. Бакалавър по публична администрация. Пречките за мен са, че има твърде голямо ограничение в програми за хора с увреждания. Твърде малко са тези програми. Съответно е трудно да се пригоди обществото към хората с увреждания. И заради това се създават такива програми. Иначе, ако обществото така беше запознато с нашите проблеми, нямаше да има нужда от тези програми. Много работоспособни хора, кадърни хора също с увреждания, които увреждането не им пречи, остават извън активната
работоспособна възраст. Те са в активна възраст, но не работят и стоят вкъщи. Много бих искала да се занимавам с деца, все пак аз уча музикална педагогика и това, което ще науча от университета, искам да го предам. Накратко казано, еднакви стандарти за всички. Не, ти си незрящ, получаваш тая помощ, стой си вкъщи и си крутувай. Аз пък искам да не си крутувам, да не я получавам тази помощ, да си работя и да си изкарам с честен труд. Цивилизованото общество е чувствително към неравенството и несправедливостта. Неравенството е някаква даденост, но едно цивилизовано общество се опитва да премахва дистанцията между индивидите и между социалните групи. Ами с моята пенсия, с пенсията от мъжа ми, 27 години вече съм вдовица, 345 лева или 350 лева, нещо такова. И неговата пенсия, която е 195 лева, приблизително. И съм пуснала в наематели. Тази къща на времето я строихме с мъжа ми, тия две ръце и неговите. И както виждате, всичко, повечето неща си ги правиме сами. И съм пуснала в стаите в сутерена на наематели. И това са доходите, с които разполагам на месец. Ако искам нещо допълнително, се мъча да ушия нещо, да оплета нещо, да продам, когато през лятото имам в градината череши, вишни, такива неща се опитвам. Рядко ми се отдавам. Това е изхода ми да изтискане. Лишаване от много неща. Значи, моя син взима около 190 лева пенсия сега, което е малка пенсия и не достига за много неща. Аз не мога да му купя дрехи, не мога да... Много неща не мога. Не мога да го заведа на концерт, например. Не мога да осигуря горивото. Това са все неща, които цяла година събира. Много богати и много бедни. Много бедни. Особено пенсионерите просто са изхвърлени на бунището, дето се казва. Имам приятели, приятелки с по 160 лева пенсии. Те не могат да си купат лекарствата. Не могат и не си ги купуват, не се лекуват. Има и хора с работа. Работят, но не им стигат парите. Корупцията източва парите в друга посока, не в бюджета, чрез който би могло да се подобри и образование, и медицинско обслужване, и така нататък. Така че абсолютно корупцията е един от най-актуалните, тежки и спешни за решаване проблеми. Ние имаме богатства, обаче те отиват някъде другаде. Не могат да дойдат при хората. Според мен трябва всички ние да се потрудим, за да ни се случват нещата. И тогава няма да бъдем на последно място по доходи в Европа.